Искам да ви насърча да бъдете сигурни, че сте вкоренени в Исус. Уверете се, че сте закотвени в този, който умря и възкръсна. Уверете се, че вашата надежда, вашата вяра е изградена върху твърда основа, която е Божият син. Вземете примерът на Даниил в Библията. Въпреки, че той беше хвърлен в бърлогата на лъва, той беше непоклатим във вярата си. Той беше закотвен в Исус. Погледнете Павел и Сила. Те бяха бити, оковани и в затвор, но те намериха сили и вяра да се молят и да хвалят Господа в полунощ. Защо? Защото те знаеха, че този, към когото са закотвени, е по-голям от всяко обстоятелство. Те знаеха, че Исус Христос беше по-велик от тези окови. Те знаеха, че той беше по-голям от всяко наказание, с което се сблъскаха. Така че дори и ако не виждате изход, продължавайте да се доверявате на Господа. Той ще се издигне над врага. Вижте, деца на Бога, не позволявайте да бъдете победени в сърцето си. Не се чувствайте победени в ума си. Без значение с какво се сблъсквате, бъдете закотвени и непоклатими в Исус. Когато преминаваш през изпитания, Бог изпитва вярата ти и чрез изпитанията Бог те прави по-силен. И във всяко изпитание Бог дава изходен път. Нито едно изпитание не продължава по-дълго, отколкото можете да изтърпите. Но изпитанията ви укрепват, правят ви по-силни. По този начин вярата ви става по-силна и вие израствате с всяко следващо изпитание. По този начин развивате взаимоотношенията си с Исус Христос. Той ви кани да го познавате. Той ви кани да го търсите. Но също така ние трябва да положим усилия и да се дисциплинираме, да четем Божието Слово, да се молим всеки ден. Той желае ежедневно общуване с Него. Трябва да се замислите и да преброите това, което Бог ви е дал. Трябва да промените гледната си точка, така че да сте изпълнени с благодарност за всичко, което Той е направил в живота ви. И ето защо е толкова важно да правим тези неща. Когато направите молитвата навик, когато не само четете Божието Слово, но и го живеете, когато оценявате Божията доброта, тогава това подновява вярата ви всеки ден. Това е озряването на вярата. Когато живеете за Него всеки ден, когато се сблъсквате с трудни моменти, ако Неговото Слово е вкоренено във вас, ако молитвата стане вашият ежедневен навик, тогава ще имате близки взаимоотношения с Господа. И това, което ще ви помогне да бъдете силни и да стоите твърдо в Господа. Това е начинът, по който ще се укрепите. Така че, когато врагът ви заобиколи, ще можете да стоите твърдо в Господа. Мога да те уверя, че когато имаш близки взаимоотношения с Исус, ще откриеш, че ще бъде много по-лесно за теб да бъдеш непоклатим, да бъдеш силен. Тогава ще можеш по-лесно да се доверяваш на Бог. Ще прибягваш при Него и Той ще бъде твоето убежище. Така че насърчавам те днес да имаш по-близка връзка с Исус Христос. Още днес. Така че, когато проблемите дойдат, вие ще можете да сте силни чрез Господа. Изпитанието, пред което сте изправени, може да не е като на Павел и Сила, в затвора, може да не е в парлогата на лъва. Ситуацията ви
може да изглежда толкова безнадежна и толкова плашеща. Когато сте в разгара на това, когато няма къде да отидете, не позволявайте да бъдете съкрушени. Бъдете непоклатими във вярата си. Бъдете непоклатими, защото имате Божиите обещания. Бъдете непоклатими, защото имате Святия Дух, който ще бъде вашата сила и вашият помощник. Исус Христос е единствената сигурна основа в този студен и непрекъснато променящ се свят. Той е нашата котва. Вижте, обстоятелствата се променят. Хората се променят. Социалните норми и обществените възприятия се променят. Но Божието Слово остава вярно завинаги. Така че бъдете непоклатими, светии. Искам да ви напомня, че зоркото око на нашият Господ Исус Христос е върху вас, като Негово дете. Ръката на всемогъщият Бог, Създателят на небето и земята, е върху живота ви. Той бди над вас. Той ще бъде този, който ще те води. Той ще бъде този, който ще те вдига, когато паднеш. Той ще те държи в любящите си прегръдки и ще заповяда на ангелите си за тебе. Той ще те пази, така че никакво нещастие няма да те сполети. Той също ще пази и семейството ти. Никакво нещастие няма да ги сполети. Моля се, Господ, да ти даде сила и мъдрост. Моля се винаги да помниш всичко, което е направил за теб. Когато си в изпитание, моля се, Бог да ти дава сила да го издържиш. Моля се да имате знанието и сигурността, че Бог ви защитава и винаги ще ви защитава. И че Той никога няма да те забрави или пък изостави. Нека Неговата светлина да ви заобикаля. Нека Неговата любов да ви завладее. Нека Неговата сила да ви защитава и окото Му винаги да бди над вас. Където и да сте, нека присъствието на Бог да ви пази. Така че, каквото и да е това, което ви притеснява днес, имате привилегията да призовете името на Господа. Независимо пред какво сте изправени, вашата сигурност е в Господ Исус Христос.